Здравейте хора, пак сме с Мишето. Кажи хай. Тук Пак се чувам. на мен тук на моята странчичка е така нещо преше, така вибрираше. Сега има на телефона, пак аз съм нямал. Я ме чуди. Току-що един... Ох, ма! Добре. Значи тогава чухме някакъв човек, който даже го нямаше. Ето тук хора. Един човек дръпна вратата. Сено някой пак я дръпна и той пак я затвори. Да, значи остана леко претворено. И той натисна и просто пак я отвори и я погледна. Но аз тогава си направих. Аз чух буквално от поне трети-четвъртия етаж да се чува барбарон, не знаеш ли? Барбароните, когато ги стиснеш. Те са с малките топченца. Това се чуваш. Имал съм такъв и знам какво се чува. Чух буквално едно към едно. Но не знам. Не знам. Буквално. Ние също сме имали с такова на череп. Ние си имаме тук на това. Хора, да гледате. Така, защото Вчера бяхме гости. Ако се чуете, вчера бяхме гости. хора, с цяло ще не сме чули нищо. Но да, ако чуем нещо, ще се върна. Ами хора, също нещо сме чули, не знам. Чули? Едно някой почука, не знам. Аз тук ще седи мога да се сложа, но там не мога много добре. Ако чуем нещо се върна, за сега нищо не ме чули, тъй че ще спирам за малко видеото, чакайте до втора част.